Здравейте, Неян, това е Неян. И какво точно се случва в света? Ами, много е просто. Даже мога да го опиша с точно тъй думи. А именно, всичко е маркетинг. Какво имам предвид по това ли? Ами, твърде много скандални и шокиращи неща се случват наскоро. Не сте ли забелязали? Епстин файловете, войната в Иран, евреите, да, има и още неща. И нали, сигурно повечето хора ще се запитат защо се случва това и отговорът ще е: ами, обществото е прецакано. И реално не са далеч от истината. Но лично аз с моето конспиративно мислене си мисля, че има нещо повече. Един от ключовите принципи на маркетингът е да можеш с съдържанието си да въздействаш на емоциите на хората. И не се ли случва точно това в момента? Постоянно се опитват да контролират емоциите ни и в последствие да контролират нас като хора и действията ни. Причините може да са няколко, нали, някакви цифри не са достигнати, някакви квоти и някакви неща. Това са милиардери като цяло. Буквално мисленето им е изключително битово и ние, нормалните хора, не можем дори да започнем да си представяме какво за тях, нали, е като основателна причина да са такива каквито са. Но това не означава, че сме просто някакви пионки в нечия чужда игра като цяло и според мен да знаеш, че има проблем е 50% от решението. Така че, да, stay vigilant и ви желая приятен ден.